Здравейте! Ще започна с история за чудото. История случила се с великия учен Михаил Гаспаров. Той записва в своя дневник, че не вярва в чудото. Михаил Гаспаров, това е учен, философ, човек, който се занимава с история на античната култура, с теория на стихосложението, един от най-великите мислители и философи на 20 век. Да, той записва в своя дневник, че не вярва в чудото, например, в тайнството на раждането, в чудото на приятелството, на любовта, в чудото, що се отнася до творчеството на такива гении като Джото или като Данте. Не, той вярва в исторически закономерности. Той вярва в случайности, той признава, че има такова нещо като нанис от различни събития, които довеждат до определени състояния или до определени неща в исторически план, но чудо, казва той, не. Докато не се случва в неговия живот нещо такова, което преобръща неговото мислене което той нарича единственото чудо в моя живот. А ето за какво става дома. Гаспаров се занимава известно време с късното творчество на Държавин и той открива в едно стихотворение, най-вероятно това е съвсем последното стихотворение на Държавин, той открива акростих, става дума за стихотворението «Река на времето», най-вероятно това е лебедовата песен на Държавин. Той записва това стихотворение вече на смъртния си Одър и то е публикувано три дена преди неговата кончина. Съвсем кратко е това стихотворение. Там става дума за реката на времето, която помита всичко по своя път. Нищо не остава. Единствено лирата и медните тръби още звучат. Но след и техния глас ще стихне. Една е такава история, в стил е клесиаст, всичко е суета, всичко ще се превърне в прах. Единствено изкуството още малко ще поживее. Лирата и медните тръби, но след и техния глас ще отихне. Ето такова едно от стихотворение, написано в пресмъртните часове на Държавин. И открива Гаспаров, акростих. Акростих това е, когато прочитаме първите букви от всеки ред, та акростиха на това стихотворение гласи Руина чти. Тоест, памета, историята трябва да бъде почетена, трябва да бъде някако знаменована. Обнародва Гаспаров това свое откритие, без да обръща особено внимание, и е Особено сетне е ядоса, за това, че един млад, амбициозен американски учен подхваща неговото откритие, превръща го в истинска сензация, започва да пише стата и да участва в конференции, да разгръща нататък защо е руина чти, а не руино чти, е руин т.е. защо държави не използва правилно падежа, какво означава чти, какво е този глагол в миналото, значил какво сега, какво е времето на държави. Е такава една цяла история развихли, особено това дразни Гаспаров. Но ето той известно време живее с мисълта за този скрит от поета Акростих, нещо съхранено в неговите последни мигове в, в памета, която трябва да бъде, въпреки че ръката на времето всичко ще отмие, но ето, трябва да се пази памета, доколкото ние сме в... доколкото ние имаме такива способности, трябва да съхраним миналото, това, което от него е стойност. Някаква такава идея, затова пише Гаспаро в своя дневник, но накратко, пунктирно, и той един ден лети в самолет, отива към някаква конференция и до него на седалката е една момиче, студентка, която също отива на тази конференция по антична култура. Тя знае, че до нея е именно Гаспаров и разбира се, решава да блесне с интелект, с умение да поддържа беседа, да иска да се похвали какво и как прави, какво работи разказва за свой последен превод, който е направила и за Гаспаров всичко това това е записано от него в дневника, не е особено интересно, защото той знае студентите какво правят, как са обучавани, те превеждат, защото тя казва, че има сега направен преди два три дена нов превод на латински, руска класика, на латински превела и за него е ясно, че обикновено на студентите се дават такива задачи, да, например, да превеждат Пушкин и след не те, заедно с преподавателя, разглеждат новия превод, който е направен, сравняват го с класически преводи и така нататък. Да, За него е очевидно, че ще види отново преведен Пушкин, поредният превод на латински язик, от начинаещ учен и без особен интерес, но все пак любезно той пита, така ли, какъв е превода, кой е авторът и тя казва държавен, късно стихотворение, може би последното, ръка на времето. А, много интересно казва той, защото той е работил вече, известно време е живял с това стихотворение. Поглежда превода и се оказва, че това е всъщност истински способна студентка. Нейният превод на латински според Гаспаров е блестящ. И той казва, а вие знаете ли, че в това стихотворение е скрит акростих? Не, не знам, отвръща студентката. Какъв? И той казва, руина чти това е в оригинал, акростиха, който се образува в това стихотворение. А я да погледнем при вас, блестящ превод на латински, но вие не сте отчели. Не, казвам, не съм чела, аз дори не съм знаела, че има такова нещо. И Гаспаров прочита, според блестящия превод на студентката на латински язик, той прочита това, което се образува. И той е изумен. Ето това е чудото, което той казва, че се е случило в неговия живот, защото там на латински язик се появява фраза: Амор, стат, което означава любовта остава. Любовта е, любовта битува, любовта живее. И той, философ, един от най-големите мислители на своето време, разбира, чудото, което се случва пред очите му, студентката разбира се изумена, тя нищо от това не е знаела, сега за първи път разбира, а той е истински потресен, защото трябва да бъде съхранена паметта, ясно, въпреки това, казва стихотворението на Държавин, ръката на времето всичко ще отмие, но любовта ще остане. Любовта остава. Ето това чудо, разказано от Гаспаров, аз искам да използвам като метафора неговата история, като метафора на отношението между ученика и учителя, отношението между педагога или водача или бащата или майстора и този, който го следва. Защото за учителя, за водещия, за водача, за бащата, тази фигура изобщо, която върви напред, за него може да се случи истинско чудо при срещата с ученика. При срещата с новия поглед, новите очи, които гледат, но все още нямат способността да виждат. И от друга страна, колко е важно за ученика да има такава фигура, като водач, като учител, като майстор, който да посочи смисъла. Защото ти може да си много талантлив, ти може да знаеш посоката, може да си поставиш правилна цел и да вървиш правилно, уверено в нужната посока, но да не видиш смисъла. Ето тази много важна връзка между ученик, учител за нея днеска искам да говоря, защото те двамата могат да постигнат нещо, което по-отделно може би няма да се получи. Това е когато Джудже стъпи върху плещите на гигант. Тогава Джуджето може да види по-напред. Без плещите на гиганта най-вероятно хоризонта ще остане нисък, скрит. Смисъл има, но той остава скрит за теб. И за учения, за водача, за лидера, за тази фигура на бащата, на майстора, на педагога, е много важна тази среща също така, защото може да се роди чудо. Аз изброявам тук толкова много названи и учител, и педагог, и водеща фигура, водеща личност, майстор. Но за мен най-правилно е да говоря за свидетел. След малко ще обясня какво имам предвид, но най-правилно е тази фигура да бъде наричана свидетел. Когато става дума за водещия, за учителя, за педагогическата практика, ние имаме два вида такива водачи. Едните са тези, които хващат за ръка ученика и го водят по пътя. А други са тези, които не хващат за ръка ученика, а те просто вървят по своя път. А ученикът решава да ги следва. Важното в тази фигура на водача е той да бъде свидетел. Свидетел на красотата. Той да бъде онази личност, която е видяла красотата, която сетне е в възторг от тази красота и върви по своя път, увличайки след себе си поклонници, почитатели, ученици. Просто хора, които някакво разстояние ще извървят заедно с него. А да, може той да има и такава функция да ги поведе, да ги хване за ръка и да ги поведе, както прави, например, Вергили с Данте. Но Вергили води Данте. Не насилствено. Вергили води Данте, защото Данте го е избрал, защото Данте. Трябва да премине пътя от тъмния лес към щастието и Вергили е този, който знае пътя. Вергили му каза съвсем честно. Ето маршрута. Тръгваме сега от тъмния лес и стигаме до портите на Ада. Минаваме през девете кръга и стигаме до Луцифер, в центъра на Земята. Сетне. По изключително гадната, гнусна и така нататък козия на Луцифер, ние ще се изкачим отново, ще видим небето и звездите и ще тръгнем по частите на чистилището. Когато стигнем до седмата тераса, до земния рай, където е Матилда, нататък ще те поведе твоята. Нататък ще дойде бетриче и вие ще тръгнете заедно към рая. Ето този маршрут, дълъг, сложен, тегав, това е пътя, по който трябва да минем, тръгни след мен, аз знам, ще те водя. И когато тръгват, Данте казва, добре, води учителю, но изведнъж той се изплашва. Изведнъж той казва, аз не съм достоен, започват такива отмазки. Аз не, не, къде, какво ще правя аз в рая? Тук и така ми е добре. И нищо близко дори до насилие у Вергили няма. Той не му казва и такива мотивиращи думи, като: Ти знаеш и колко е хубаво в рая, там ще чака твоята Беатриче, или А сега ще те поведат, ще е сложно, обаче пък след това какво на тебе ти предстои. Истинско щастие, рай, който е повече от всичко, което ти можеш да си представиш. Нищо подобно не му казва Вергили. Вергили казва: не е моя работа да ходя тук по горите и да търся дедо не такива нещастници като тебе, несредници, които не могат да се оправят. Не, аз и седя с много хубава компания. Ние се намираме в едно пространство, Лимб се нарича, и там са велики фигури. Говорим, беседваме, но така се случва, че изведнъж идва приказно хубаво момиче, Беатриче. Дева Мария нещо е почувствала. Казала е на света очия една особена света в Италия. Тя е сляпа, носи на паничка очите си и така ги обръща, движи се по тях. Данте се знае, че имал някакъв проблем с очите, ето за това тази светица особено важна за него. Та самата Дева Мария нещо е почувствала. Тя е казала на света очи, която е казала на Беатриче, че там нещо на земята се случва с нейния любим, с Данте, и тъй като тя не може да стигне до до земята, тя отива, отива ето в Лимба, където се е разположил Вергили, а Вергили е любимият поет на Данте, т.е. когато казах, че Данте е избрал за свой учител Вергили, именно Вергили да му посочи пътя, това не са случайни думи, защото за Данте именно Вергили е онази фигура, Унази светла, най-светла личност, най-великият поет, след който той ще тръгне. Човека, на който той може да повярва. Тази фигура не е задължително да бъде личен, познат, да е човек от твоето поколение, дори да е човек от твоето време. И ето, когато той се обръща към Господа и казва Смили се, помогни ми, той е в този тъмен лес. Видява, че не може да изкачи хълма, защото там са дивите свърдове, които ще го разкъсат. И той се обръща към Господа. Мизалере. И Бог му изпраща не е някой ангел, архангел или светец. Бог му изпраща онази фигура, след която той ще тръгне. Защото пътя е сложен, пътя е страшен и трябва да има такава фигура, на която ти вярваш. За Данте тази фигура е Вергилий, ето защо Бог му изпраща Вергили. И така, идва при Вергили Беатриче и казва: Помогни! Той е там, в тъмния лес, той ще загине. Вергилий всичко това разказва на Данте. Той казва, разбери, не ми е работа да хода по горите, да търся такива като теб. Аз не се занимавам с това. Ти му откъсваш от много приятен разговор. Аз седя в една чудна компания, обаче помолен от това много хубаво момиче. Ето аз съм тук. Мога да ти покажа пътя, защото аз знам пътя. И тогава казва Данте, води ме. Тази педагогическа практика, когато ти повеждаш някой ненасилствено, а той върви с теб, ти го водиш за ръка, защото ти си свидетел, защото ти знаеш, защото ти знаеш маршрута и ти съвсем честно ще кажеш какво и как следва, ето това е един вид учител. Има и друг вид учител, който не те води за ръка, но ти искаш да вървиш след него, а той няма представа дори, че е учител. Той няма никаква представа, че някой го следва, че някой го слуша, че за някой са важни негови открития. Той не е педагог. Той е майстор, който върви по своя път. Ето една такава история, например, от Птичия двор. Не, не става дума за грозното Патенце, но близка такава една история. Представете си, има една кокошка. Кокошката е народна учителка. Кокошката е учителка, която е завършила педагогически институт. Тя всичко знае. Тя има програма. Следва програмата на МОН. Какво и как трябва да се изпълни. Първо, второ, трето. И тя води след себе си пилета. Които трябва да обучи как да търсят черви, как да кълват правилно, така че те да оцелеят, така че да минат до 100 и 3 клас, после в гимназия, после нататък в университет, да си намерят добра работа. Т.е. тя има съвсем конкретна задача. Те трябва да се учат да търсят черви, как да кълват, така че червия да не се измъкне и тя следва плана, който е предначертан съвсем точно. Това е много добър учител. Който е завършил с отличие педагогически институт и ето тя води, както всеки ден, своите пилета. Но там има едно, което не е пиле. Това е някакъв странен урод. Това е нещо, което си върти непрекъснато главата, търси, търси черви, обаче пак започва да си върти главата към небето. Това гледа кокошката, тя е много добра учителка. Тя гледа, че нещо не е наред с това странно същество, и тя, въпреки това, иска да го обучи правилно, показва му: ето червия е такъв, обръща внимание допълнително се занимава с него. А то се си върти главата. И изведнъж то вижда ето това странно пиле. Вижда някаква точка в небето. Тази точка се оголемява-оголемява-оголемява. Оказва се, че това е урел. То, този изрод, това странно същество, което не прилича на останалите изведнъж, виждайки как орела маха с крила, също започва да маха, издига се във въздуха и тръгва да следва този орел. Орела няма никаква представа, че той е водач. Орела го е пратила жена му на покупки, той отива в магазина и той няма никаква представа, че в този момент е майстор за няколко, че той обучава, че той е педагог. Не, той си лети по поръчки, той прави каквото там жена му, му е казала и после ще се върна. А за този странен изрод това е учителят. Той следва маха на неговите криле, Подражава на неговите действия и ето той полита. Какво прави добрата учителка? Добрата учителка не препятства този странен изрод да следва своя път. Тя не му пречи, тя вижда, че той е различен и тя не му, не му пречи. Обаче, в нашето образование така се получава, знаете всички тези училища сега нови, модни, които задължително имат някаква мисия, където трябва да направят децата свободни граждани, мислещи, творящи, знаете всички такива шторки, които се пишат, та да. Сега учителят тази кокошка, която е кокошка, обучена по програмата на МОН, но със стълпени някакви нови идеи за разкръпостяване, за педагогически нови практики и така нататък, тя започва да игра някаква много странна функция, тъй като не е ясно това същество какво е. Тъй като не е ясно дали ще се появи тази точка, дали ще дойде за него този орел, този учител, дали ще има толкова да последва, тя започва да се преструва и да играе някакви странни роли. Тя се преструва на една птица, на втора, на трета, тя играе някакви странни неща, което прави процеса за това странно същество, изрод в общата компания, още по-непонятен тя обърква със своята глупава игра още повече нещата. Това много силно прилича на една ето такава история, ако ние имаме дете, което, например, малко дете, седна в една локва и плиска там с водата, радва се, седи в кълта и какво ще направи родителя, бащата, учителя, педагога правилно, той ще отиде при детето и ще каже, не е така, стани, измий се, тук с локви не играем, това е мръсна вода, ти да не си прасе, ще го изми и ще го обучи, че локвата това е лошо нещо, тук има зарази, микроби, мръсотия целият си заприличал на нищо и детето ще бъде обучено тук не. Ето така тук не играем, играем и си с купчета, играем и си с каквото ни е казал Мон. Тук с локви, с каос, такива работи не играем, защото аз не мога да първане непрекъснато, защото аз не мога да се занимавам тук с твоите глупости. Не играем с това. Това е единият вид педагогика, насилствена педагогика, която най-вероятно... Работи, аз съм била обучавана така, сигурно вие сте били обучавани така, показвани се какво да, какво не, кое е лошо за нас, обективно лошо, и как Мон е подредил Министерство на образованието, е подредил програмата, така че ние правилно да си играем с правилните неща, а не с мръсна кална вода, да се валяме по локвите. Съвременните практики, тези, за които говоря сега, модните. Това, където ние работиме с мисии, има определени цели и така нататък, там препоръчват учителят много да хареса това, което прави детето, толкова много да хареса и той да влезе с него в локвата, да играят заедно, да се плискат, детето да е щастливо, да се увеличи щастието на това детето. Детето е щастливо, щом е щастливо, добре, играеме по неговите правила, ето локвата, играем, да, ние знаем, че не е най-доброто тази локва, знаем, че е кално, че е мръсно, че така, но детето, щом е щастливо, ние сме от такъв тип нов учители, нова педагогика, детето иска, всички сме в кълта, радваме се, играем, пляскаме, не ни е баш приятно, обаче нали, следваме на детето амбициите. И има трети вид, разбира се, учители, тези, които трябва да представят програма. Ние взимаме нещо от детето, ето взимаме локвата, взимаме тази игра с водата и вместо нея даваме друго, предлагаме альтернатива, ние внимаваме какво и как е интересно на детето, чудесно, и ние му предлагаме нещо, което е нужно, полезно за него, и с цял списък, защо е нужно, полезно, интересно, важно, ние го помъкваме насилствено, например, към морето. Ние му казваме, не ти трябва тази локва, не ти трябва тази мръсна вода, не ти трябва тези бактерии, има море или има океан, и там има фауна, флора, минерали полезни вещества, полезни за твоята кожа, има соли, има да видим техния състав, всичко ако може по Менделе, всичко ако може по програмата на МОН някак да построим. И ето тази замяна, която прави педагога, тя е също насилствена замяна и някъде по пътя детето много силно се отекчава. Някъде по пътя за него е безкрайно скучно. Играта, която е весела, която е щастлива, игра с вода, игра с ето цялата тази история, която за него не е история с мръсотия, бактерии, а е игра, волна, щастлива, тактилна, която му достави огромно удоволствие. За него всичко това е заменено с някаква насилствена история, свързана с задължително Запихване в главата на някакви знания, и то подредени знания, и то и, и така нататък. Цялата тази история, която е отново история на насилствена педагогика. Как ние насила трябва да направим някой щастлив, заинтересован, да си играе волно и свободно, обаче всичко да бъде в рамки, каквито ние поставим. А тази педагогика, това обучение, този учител, за който аз говоря, това е нещо съвсем различно. Това е свидетел. Ти тръгваш след онзи, който носи в себе си възторг. Ти тръгваш след онези очи, които са видели морето или океана и те са възторгнати. Ти тръгваш, защото ти вярваш на този човек. Че той знае пътя към морето, той е бил там, той го е видял, той го носи в себе си и ти излизаш от тази мръсотия, от тази локала и тръгваш след него. И пътя може да е много дълъг, пътя може да е много тежък, но ти му вярваш, защото той носи в себе си възторга от това чудо, от морето, от вълността, от щастието. Този учител може да знае за Твоето присъствие и да те води за ръка, както прави Въргили, а може да е като онзи орел, който просто си лети и няма никаква представа, че някой го следва, че го имитира, защото ние вървим след този възторг. Ние вървим след тази красота. Ние вървим след свидетеля, който върви по своя път и ние искаме да сме част от неговото пътуване. Според мен това е единствената правилна педагогика. Според мен това е единствено правилното обучение. ние трябва да намерим онзи учител, онзи водач, който е свидетел и да тръгнем след неговия възторг. Нашата образователна система и в училище, и в университета прави така, че възторгът да бъде изтръгнат. Най-важното, което се случва в ума и на детето, и на подрастващия, и на възрастния това е възхищението. Което ние, следвайки системата на Министерство на образованието, на предписаните правила, убиваме. Ние сме се научили много неща да правим, още повече да не правим, но със сигурност да убием възторга. Това го можем. Вие си представете как на 15 септември, когато получавате новите учебници, книжки, разгръщате ги с какъв възторг, с какъв трепет, там има интересни картинки, ти си представяш какво пътуване следва, колко интересно ще бъде. И още на втората седмица това се оказва смъртна скука, всичко е безкрайно, безкрайно досадно и няма нищо по по-отвратително от това знание, което ти така трябва да получиш насилствено. И ако се случи някой учител, който е по-мек, по-мил или по-знаещ, или по нали, това са по-скоро някакви изключения. Но системата изисква да се препуска, защото има един материал, той трябва да бъде взет и всичко трябва да бъде запихано в твоята глава и то по един задължително насилствен начин, защото ние знаем, че в седми клас смисъл е да завършиш в това, че ти ще поступиш в 8 клас. А в 8 клас смисъла да си вземеш изпитите и да знаеш всичко, което е написано в учебниците, е да завършиш и да, да влезеш след не в 9 клас. И така нататък. Тоест, смисълът на това знание е в самото знание, което ще ни отведе на някакъв следващ етап. Някаква, ето такава история се получава. И тук аз искам да разкажа още една история, на Венецианското биенале преди няколко години аз видях фотографии на един автор от източна Европа, от Украина или от Беларус беше, в различни фотосесии той беше заснел един човек, който ходи по улиците на град, на голям град. Той е с пълто, видимо някакъв леко лудичък човек, Действието се развива през пролета, тогава е направена тази фотосесия и навсякъде на него ръцете му излежат като окървавени. Те са обагрени в червено. И тази фотосесия, ти си мислиш младия разколников или нещо подобно, не е много ясно какво виеш около себе си, до момента в който не прочиташ описанието, става дума за един съвсем конкретен човек, да, наистина лодичък, който има мисия. Действието, както ви казах, се развива през пролета и неговата фикс идея е да посади вишнева градина. Той купува череши и вишни, взима от тях костилките, изважда костилките, прави дупка в земята и там засажда плода. Маха костилките и засажда плода, защото логично... Той знае, че това е най-вкусното, това е полезното, това е плода и този плод, за да роди плодове, ето той трябва да бъде заседен. И този човек с огромни усилия всичко това прави. Той купува отново и отново вишни, маха костилките, засажда ги, прави дубки, засажда ги. Земята е твърда, защото, ето, все още е. На места студено, той полива, мъкна от някъде вода в някакви кофи. Но плодове няма. Равчета не се появяват. Неговата вишнева градина не може така да съществува. И ние, гледайки всичко това отстрани, разбираме, че не може да съществува, разбира се, вишнева градина по този начин засадена, защото той прави всичко неправилно. Той изхвърля костилката, а остава пуда. И този плод, разбира се, изгнива, той не може да даде нови плодове, от това не може да се роди левче. Ние всичко това знаем. Наблюдаваме отстрани и си казваме какъв лудичък човек, какво прави. И тази история, за мен, е отново метафора. Не е вложено, разбира се, нищо такова в идеята на автора на целият този проект, но за мен тази история е метафора за това как ние се отнасяме към образованието. Как ние се отнасяме към нашата вишнева градина, не може да я създадем и все нещо куци, и все нещо не е наред. Ние прилагаме огромни усилия. Ето и дубки правим колкото е нужно, и посаждаме там плодовете, и поливаме, и се мъчим, и целите ни ръце са обаграни и, и, и вечно подобно на кръв, която се стича от тях се вижда, защото защото ние изхвърляме, винаги изхвърляме костилките. Ние изхвърляме най-важното, онова, което ражда. Ние изхвърляме възторга. Ние изхвърляме възторга и от учениците, и от преподавателите. Няма такова обучение, което да съхрани най-важното. И ние сменяме нов министр и правим нови програми, нови учебници, изграждаме някакви нови конструкции и всичко е на празно. Вишнава градина така няма да получим. Ето защо моят призив към вас е да търсите този учител, да търсите този водач, който е Свидетел. Не задължително това, разбира се, да бъда аз, но много честно в нашите курсове ние сме подходили, защото аз си представям от една страна, че всичко това един ден, когато достигне съответната възраст, ще види моето дете. И този възторг, който аз съм имала, когато съм създавала тези курсове, аз искам да се предаде на нея. Така че от нас на съвсем егоистично аз съхранявам, записвам и знания, и някакви натрупани мисли, но най-вече този възторг, който аз искам да предам. Аз знам, че този възторг след време може да отихне, може да бъде заменен с някаква друга красота, която да ме порази и аз да тръгна по нея, но аз искам да съхраня за нея, за моето дете, тези мисли, този възторг да го предам. И също така случвало се ние да създадем не само отделни лекции, а и цели курсове, които седне, те са записани, ние сме работили, целият е екип, дълго, упорито по тях, а след не минава някакво време и аз виждам, че там има нещо фалшиво. Че аз съм заменила на някакви места възторга с някаква друга клиширана история, която нито за мен, нито за тези от среща е нужна. Аз знам кога аз се водя от красотата, като човек, който върви по своя път, и разбирам кога изведнъж аз влизам в някаква рутина и аз казвам неща, които е добре да бъдат чути или просто защото трябва да се запълни материал или защото ние толкова дълго сме работили а пък сега как мога да предада колегите и ние сме се отказвали практически такива курсове на нашата платформа няма създадени са, но никога не са били обнародвани и аз и мисля, че тази честност отново тя е егоистична както ви, вече ви разказах но аз мисля, че за мен е важно за тази честност да споделя с вас. Ето кратки мисли, чрез различни истории, за процеса на педагогика, обучение, според мен най-вярно казано, за свидетелите на красотата и техните последователи. Благодаря ви за вниманието.